Доктор Ковачка, да честитиме и бабин ден на българските лекари, медицински специалисти, един много хубав празник. Здраве да им пожелаем. А сега по проведените консултации, аз съм изключително доволен от срещата с Българския демократичен център. Те споделиха много сериозно своята тревога за процесите в общинското здравеопазване, свързано и с коментираната тема за вот на недоверие в областта на здравеопазването. Запознахме колегите с нашите виждания по мотивите на един такъв вот и с времето, в което би се развила процедурата. Те също споделиха много интересни виждания и проблеми, но нека доктор Ковачка да ги сподели пред вас. Относно проблемите, които са в сферата на здравеопазване, споделяме голяма част от предложенията и мотивите на БСП Лява България. Предстои парламентарната група на Български демократичен център, в която има различни политически субекти, визирам Народен съюз, ББЦ и Български демократичен център, да се събере, да ги обсъди и в определения срок да дадеме ясна позиция за участие в вота на недоверие. Основно политиката ще бъде здравеопазване, в която в голяма част ние се доближаваме. До понеделник. Познали сте ги с времевата рамка, в която ще се развие процедурата? Как си я представяте? Във времето си я представям, че тази седмица ние трябва да се концентрираме върху големия въпрос – ваксините. Има внесено такова питане още през декември. Ще настояваме, мисля, че ви казах преди малко и пропуснах. Ще настояваме за разисквания. Паралелно с това, желаещите да участват, казах ви, че с Движението за права и свободи сме постигнали такава договорка, излъчват свои представители в група за подготовка на мотивите. И това се развива в хоризонт от време. Сега, искате... зависи, но при всички случаи, ако питането утре ще дойде ли утре министъра в парламента, ще ми кажете ли? Като не знаете, аз ли да знам? Не... Темата е изключително свързана, макар и не в основата е голям скандал с ваксините, то е елемент от политиката в сектора. Така че бихме желали тази дискусия да не бъде само тя в основата. Тя е елемент. Има редица важни въпроси, които не искаме да избледнеят в мотивите. Достъпа до здравеопазване, как ще се доплащат лекарствата от февруари, какво става през април с разделянето на пакетите на допълнителни основни. Нека сега да не влизам материята на нашите специалисти тук. Доктор Ковачка знае повече от мен. Проведохте 4 партии, всъщност не сте в управлението, 3 от вас се срещат. Какво става с партия Атака? Дали... Този въпрос ще трябва да зададете на тях. Коректно сме ги поканили. В свой отчет президентът обяви наличието на редица кризи, но пропусна две от най-важните – социалната и моралната. Заедно с това той предупреди за опасностите от Европа, от Европейския съюз на две скорости, но в това отношение са необходими много по-енергични и последователни действия от страна на българските институции. В своето изявление вице-президента Маргарита Попова правилно обърна внимание на кризата на социалната и на правовата държава за необходимостта от социална сигурност и сплотеност, които да осигурят стабилността в българското общество. Интересно е, че този отчет приличаше повече на стартиране на вътрешнопартиен предизборен дебат, тъй като това е президентската двойка на ГЕРБ. Мисля, че това е интересно и заслужава внимание, но трябва и да бъдат ясно обявени тези форми, защото в редица от оценките на президента и вице-президента имаше не просто различия, а противоположни позиции. Затова смятам, че българското общество в момента се нуждае преди всичко от това да се предложи модел, програма на национално развитие, конструкция на целия икономически, социален и политически модел на основата на Конституцията и на основата на дълбоките проблеми на българското общество и очакванията на българските граждани.
защото целият свят, Европа и Балканите са в драматична нестабилност, която може да доведе до опасни за България развития. Освен това, не се говори за тези години на управлението на президента, с какво се е променил живота на българските граждани, дали те се чувстват по-добре и какви са причините за правилно споменатата от него криза на доверието към институциите. Това са сериозни въпроси, които бележат финала на този президентски мандат. Нашата парламентарна група твърдо стои зад господин Борисов и зад целият негов екип, така че в тази посока, в нашата парламентарна група нямаме абсолютно никаква драма и колегите, които са в здравната комисия, ще бъдат достатъчно добре подготвени и аргументирани, за да може действително да защитим политиката в сектора. Уязвим ли е този сектор обаче според вас? Няма сектор, който да не е уязвим и точно затова има и управляващо мнозинство, има и опозиционно представителство, за да може действително в духа на коректността и на коректива, който има в парламента, да се търси истината.